Билал Бари се завърна с гол, Фабио Лима се контузи, а Левски победи Спортив Своге с 1-0. Това е Трибун на Левски. Започваме! Здравейте, левскари! Добре дошли! Вие сте с Трибуна Левски. Аз съм Фичо и в събота сутрин Билал Бари се завърна за кеф на около, колко да кажем, 1000 левскари, които бяха в сектор В на стадион Георги Аспарухов. 1-0 за Левски, гол на Билал Бари, 2 по 35 минути бяха дълги или по-скоро кратки по времената на съботната контрола в изключително слънчев ден в София. Голям кеф за Билал Бари, голям кеф за феновете, но все пак да видим какво точно се случва с Билал Бари. Николай Костов след мача каза, че е много доволен от неговото физическо състояние на терена. Както знаем, футболистите и тяхното състояние нон-стоп се следи, червена зона и така нататък. Върнете си епизода в четвъртък, за да видите за какво говорим. Но в същото време най-важното е неговата реакция. Ще изчакаме да видим няколко дни, веднага ще ви информираме, най-вероятно в 7/2 във вторник, вече фиксираме 7/2 вторник, 19-14 часа. Тогава ще има повече информация за Билал Бари, за неговата реакция. Моите лични впечатления. Билал Бари е доста далеч от физическата подготовка, която имаше преди, което е напълно ясно. Играше с много желание, опитва се да пресира високо, нещо, което е характерно за неговата игра. В някои спринтове се забелязваше едно пестене на коляното, което мен лично ме притеснява. Не за друго, а защото има разлика. Има разлика между това да се завърнеш от контузия и има разлика между това да изглеждаш контузен. На мен Билал Бари все още не ми изглежда напълно възстановен. Имаше много коментари, имаше много мнения, че Билал Бари е приключил с футбола, че това може би е края на неговата кариера. От изказването на Николай Костов изглежда, че все още има надежда. Направи ми впечатление един коментар в нашата Фейсбук страница сутринта на Петър Андреев, който просто ми направи впечатление и ще го прочита. Билал Бари е приключил с футбола, за жалост. Грешка при първата операция спомогнала за износване на хрущяла на коляното. Сега след всичко само се възпалява при натоварване. Не мислете, че ще играе професионален футбол. Лошото е, че това се знае от лятото, а не се взеха мерки с нов нападател и сега страдаме цяла година от липсата на такъв. Сега, обяснихме, че ръководството е взело решение да се довери на Билал Бари, че има шанс той да се завърне. Ако той не е готов и не се възстанови напълно, ще вземе нов нападател. Видяхме, че Евертон Бала днес беше използван на тази позиция, което на мен е едно от впечатленията ми, че Николай Костов иска да използва Бала, Марин Петков, който днес не игра, и Лима по едно и също време на терена, което ми харесва. Днес отляво игра Фадига, който се представи добре, за това по-късно. Та общо взето ще видим. Гола на Билал Бари с глава, перфектно центриран Патрик Мислович, в иначе ниско темпо се игра контролата. Николай Костов обясни, че причината за това е, че са имали много тежки тренировки и оттам вече следва другата тема. Фабио Лима се контузи. Още във втората или третата минута се хвана, мисля, че за задното бедро и веднага бе сменен. Доигра една минута, аз много се изнервих, че изобщо трябваше да ги направя едно-две затичвания. Нямаше нужда от тях. Наистина смятам, че в такава контрол нямаше нужда от тях. Все пак Фабио Лима напусна, според мен, на време. Да видим, Костов каза, че се притеснява. Предстои тук става въпрос за снимки, да се види какво му има в бедрото. Според мен ще е окей, ама не искам да дам прогнози за такова нещо. Да видим. Но Фабио Лима, играч, който бе привлечен през зимата, много важен футболист, незаменим в момента. Другата контузия, която може би само на мен е направила впечатление, заради което може и да греша. Виктор Любенов по едно време започна да накуцва, дали се измори,
дали се хвана за кръка, тогава и напусна терена. Това беше при едно извеждащо подаване зад гърба на защитата на Левски и Виктор Любенов не успя да си догони човека, така че там също може да имаме контузия, но тепърва ще видим. Това вече са мускулни контузии, които най-вероятно идват от някакво претоварване, но мисля, че се взеха на временни мерки. Да видим. Това вече в следващите няколко дни ще се прецени дали е било грешка пускането на тези двама играчи или пък не. Други индивидуални впечатления. Включването на Хоакин за мен беше положително. Кажете и вие в коментарите какво смятате за Хоакин Фернандес. Това беше първият матч, който успяхме да го видим вече малко по-вписан. Почти 2 месеца Хоакин е в отбора на Левски. Това беше първият матч, който успя да изиграе пълни 70 минути и се представи добре. Накрая имаше едно-две увисвания, но генерално мисля, че лека по лека Хоакин започва да се вписва, да изглежда като по-борбен играч, тип уругвайски централен защитник Хоакин Фернандес. Вашето мнение наистина ми е интересно в случая, защото и в нашата компания си имаме спорове. Хоакин става или не става, въпреки че кой може да каже става или не става, при положение, че, както вече споменахме, той професионални минути за Левски няма, официални минути, няма, може би 45 няма. Дейвид Михалев, за мен добрата новина от контролата между Левски и Спортист Своге със сигурност е гола на Билал Бари и неговото завръщане, но за него ще изчакаме да видим. Другата положителна новина беше включването на Дейвид Михалев, който има няколко юноши на Левски. Дейвид Михалев, Виктор Любенов, Кристиян Йовов, Преслав Бачев, Иван Андонов и Галте дори, от които винаги най-добро впечатление прави Дейвид Михалев. Имам чувство, че най-малко се говори за него. Днес на десния бек малко ме фана яд, че не започна сетър, честно да ви кажа, защото моето усещане е, че той е готов да започва титуляр в някакви такива мачове, в които, примерно Галчев си изкарва червен картон, може да пусне Михалев. Аз поне така си мисля и тук ми е важно вашето мнение, защото иска ми се да виждаме малко повече юношите на Левски, които водиха подготовка в игра. Закъсняха смените, може би, защото не беше решен мача в Велико Търново. Сега вече влизаме в дерби мачове, в които няма да ги видим и не знам. Може би ще ги видим чак в лятната подготовка, а много ми се иска да виждаме повече от тях. Мнения за Дейвид Михалев в коментарите. Благодаря. Много публика днес за контролата, което се очакваше, и последната тема, която ще зачеркне, че можеше да се направи много по-добър продукт от този матч. Тази контрола, която феновете чакаха с нетърпение заради появата на Билал Бари. Знаеше се, Николай Костов обяви преди седмица, че ще има такъв матч, може би преди 10 дни поне се уредила тази контрола, може да се задвижи някаква тениска, някакъв шал, може и малко време да е, но все пак да се създаде някаква... да знаят хората, че Билал Бари днес на 23 март в този слънчев мартински месец, мартински ден, най-пролетният ден от началото на годината, може би, Билал Бари се завръща. Супер сутрин стана, с много добро настроение. Мисля си, че можеше и повече и трябва да се отдели повече време на генерална маркетинг стратегия, която целта е да бъде винаги хората да са информирани, да знаят какво се случва с Левски и това да ги мотивира да идват на стадиона, да харчат пари в магазина и така нататък. Мисля, че много повече може да се направи по тази тема. Не, че не се опитват, но могат много повече. Очаквам вашите коментари, абонирайте се за канала. Вторник, 7/2, 19:14, неделя, 24 март, може би днес на 24 март, ако на 24 март гледате, това е днес, Димитър Стоянович ще ни гостува в рубриката ни Синя кръв, така че 7 часа Димитър Стоянович, неделя. Със сигурност ще е интересно, ще стане въпрос за създаването на Левски, за спомените на дядо му Петър Стоянович, който е част от основателите и така нататък. До скоро, чао, само Левски!